Когато бях малко момиченце, на около 6 до 8 години, отидох с майка ми на гости на Леля Лабри. Беше ми скучно, както на всички малки момиченца, които посещават възрастни дами, и се залутах на втория етаж на къщата, за да си поиграя. Горе имаше голям балкон с плъзгащи се стъклени врати, а над тях висяха много леки ефирни завеси. Реших, че ще ми бъде много забавно да се въртя под тези завеси, а след това да се отдръпна, за да се плъзнат от лицето ми. Нали бях малка? Проблемът беше, че тези завеси бяха точно над стълбите. Нямаше парапет или нещо друго. Беше просто 2,5 метра пропаст надолу, към първия етаж. Към стълбите. Малката аз дори не мислех за това, докато си играех. Така че след няколко опита отново започнах да се въртя, закривайки очите си с завесите, за да не виждам нищо, и започнах да вървя. И тогава усетих как нечия ръка ме сграбчи отзад за ризата, дърпайки ме назад достатъчно силно, за да спра да вървя. И как друга ръка, много отчетливо разбрах, че беше ръка, хвана завесата на лицето ми и я дръпна назад, за да ми покаже, че стоя точно на ръба на пропастта. Работата е там, че когато се обърнах, очаквайки да намеря майка си или леля си, там нямаше абсолютно никой. Нито в стаята, нито до мен. Никой. Затова изкрещях като банши и с викове се втурнах надолу по стълбите. Точно тогава лелята на майка ми реши да ни разкаже, че преди 80 години в тази къща е починала жена. На втория етаж, няколко дни преди сватбата си. Тя никога не е наранявала никого, но понякога съседите я виждали как стои до прозореца и гледа към улицата, или как просто се разхожда по втория етаж. Искам да кажа, че беше много мило от нейна страна да не ми позволи да си разбия лицето на стълбите, но все пак беше доста потресаващо за мен, за малко дете, което нямаше представа, че съществуват призраци.